Представи си пътуване, което обхваща културни чудеса, исторически паметници и райски плажове. Всичко в едно. Започни в Индия, сърцето на Азия. Обиколи древните улици на Делхи, откри величието на Тадж Махал в Агра и се потопи в магията на Джайпур, познат като Розовия град. След това на Мумбай. Градът, който никога не спи. Виж символа на Индия, вратата на Индия. Разходи се по крайбрежната алея Марин Драйв и се потопи в местната култура. Продължи към Шри-Ланка, остров на чайни плантации, древни храмове и златни плажове. Разходи се из колониалния град Колумбо и се потопи в местната култура. И накрая Малдивите. Райски острови с бели пясъци и кристално чисто море. Идеално място за релакс, водни спортове и романтични залези. С Exotic Holiday всичко е организирано. Полети, хотели, трансфери и програма, създадена така, че да се наслаждаваш без грижи. 3 дестинации, безкрайни спомени и всичко това от 3865 евро на човек. Готов ли си да ги изживееш?